Европейската комисия завежда дело срещу България заради мръсния въздух. Високите равнища на прахови частици са сериозен риск за здравето. Въпреки усилията, които страната ни полага, станциите за мониторинг отчитат трайно превишаване на допустимите стойности. Според проучвания, всяка година лошото качество на въздуха причинява смъртта на повече хора, отколкото загиват при инциденти на пътя. Фините прахови частици се отделят от транспорта, промишлеността и битовото отопление. Водят до дихателни проблеми, рак на белия дроб и риск за живота.